но вече виждате, че неймтага му е различен Mandroid. Това му е оригиналното геймърско име. Ади аз снимам. Сега ще пребием тази кокошка и виждате, че сме в байом, който до сега не сме се спалвали. Да, и няма село. Няма, но има тук някъде. Ако продължим, на там. Не мога да видя къде. Филипе, виж, къде си? Виждал, аз съм за тебе. На там. Ще има байома, дето има къщата. В смисъл И да. темпъла. И да, темпъл хора. И виждате, че съм си на най-новата версия. Ето, даже с Optifine. Кеф, нали? Аз не съм И нека се Optifine. далечим малко от спална, че знаете, че да чупим. Или преди малко се ужаси от това. Да, за малко си помислих, че ми лагва. Кой си, че му лагва. Никой не би си помислил. Вау, тук има лава. Да, знам. Аз нали това ти казах. И хора, специалният ни гост още го няма, защото мисля, че той ще се върне на 3 януари. Той е на ски сега в Банско. Вау, веднъж, какво имам? Какво? Пикнах изчерпак. Взех изчерпак. И той, нашия специален гост, аз няма му казвам още името. И ти, Филипе, защото ще ти гърна. Уау, крафтинг тейбъл изглежда жестоко. Как се виждаш? Не бе, с пака. Да, Филип има един терчак. Ой, вече изглежда жестоко. Знаете, че това не пречи на сървъра. Аз съм алонал някои неща. Казах сега някои хора, да сме точни. Няма да е на нас тук всичко. Защото Петър си има един мод, дето е с някакви базуки и глупости. Чакай, ти го каза. Аз му казах името. Ще го изтрия. И да, хора, ето бе, просто тя ще да изтрия частта, защото казах името на специалния гост. Може просто да му сложи такова да го сензърна, ама... Не, вече го изрежа. Решил съм. Да, просто му казах името, още не тя го знаете. Някои сте чували за него предишни мои епизоди, някои не. Идва е в сървъра на края на сезон 2. Чай, ще се замисля. Не, първи. Да, втори, да, вярно. Ние сме сезон 3, бе, моето момче. Чакай, аз се бърках с другите. Имаше и други, които бяха в сезон 1. Глупаците. Спална ми се кокошка. Вали, ти на какви координати си? Аз съм на... Никакви координати. Аз съм на 70... на 164 на 70-то ниво. Сега отивам да търся да чупа дървета. Не да търся дървета да чупа, вау. Мандрой. Аз съм си забрал да си сложа командите, да мога да съм опнат. Да мога съм си. О боже, колко поделите демидж ми взе това. Трябва да намерим храна, аз умирам от глад. Вау. Намерих крави. Бий ги всичките. Аре. Ще ги опечем днеска на шиш кебаб. Бих аз шишче днеска. Аз имам този. Къде бягаш, бе, моето момиче? What? Вау. Значи, че има един изчерпак, където месото... Намерих кол. Браво. И чувам Ендърмен. Страхотно, Ендърмен още първите секунди. Защо имам... Чакай ти да потя ти... Не, махни си. What the fuck, защо няма... Achievement, чакай. Фригмент. Каза се фригмент. Ти ги? Я би трябвало да ги имаш. На мен ми се тук отгоре ги има. Аз току-що взех Stone Age. И някакво зомби има. Скелет. Уникално. Не ме стреляй, бе.
Бъде, аз имам... Знаеш колко черпака имам? Как бе? Аз ти прескочих крилата, ей. Музник. О, на едно сърце съм. Monster Hunter. О, Хапна. на едно сърце съм, Филипе. А знаеш, че можеш да смесиш папагал и прилеп? Те могат да се бридват. Не папагал. Може, не знам дали папагал с папагал може, ама знам, че... Това е един от тия новите ачивменти, дето е Не, да... не са чигмати, са афригманти. Адвансмент се казва. Адвансманти. На нещо като напреднали. Адванс е нещо като напреднал. Защо имам auto jump? How to jump. Провалят ти живота, нали? Да, И Филипе, нали знаеш, че в ония байом, дето е снега, се спамват тия скелети с странните лъкове. Странните скелети. Не са страни самите лъкове, ама самите стрели са страни. Рели, да с слоунес. И аз съм на едно сърце, така че... Я бързо да събера стоун. Да отида пак. И тук някъде видя Рафин. Рафин. Шанара. Айрон! Айрон ти! И зомби! Филипе, къде си? О, боже. А, Боже, така. гледай то. О, боже. Той е черпак. Филипе, чакай! Аз те О, чакам. Оф, не съм... Айрон! Дали мога го изкопая? Не мога. Нямаш ли стон кирка? Още не изчакай, аз ще си го изкопая. Ще ти дам половинката. Сега, Не, нека... аз ще си направя кирка. Чай не ми попая. Значи, правя си кирка, правя си меч. Правиш си Кирчо. Yes! Така Александър така нарича Кирил. Кирчо, как го нарича? Кирчок. Ало. За малко спра да се чуваш. Кирчо картицата. What? Java. Защо Java? Джава ти е враг, бе, Филипе. Така ли не го разбра? Филипе, ти чел ли си някой от книги за ваканцията? Да започва да чета книгата по френски. Да, за тях говоря. Да, започнах. И знаеш какво пише в книгата? Най-смешното пише за Владимир Легрон. Ми да, точно книгата, която аз имам. Големия Владимир. Бе, на мен ми пише в моята книга. И да, и на мене, ти си взел същата книга като моята, бе. Какво става, бе? Филипе, добре ли си? Ми гръмна крипър. Имаш ли нужда от храна? Да. Окей, сега ще ти дам. Само да си я взема и аз. What the fuck? Сега ще ти дам 3 пържоли изпечени. Крипър! Стига, бе, мразя крипърите. Първият епизод така ще се казва. Ендърмен! Не го... Той е пасивен. Да имам. Като не го погледнеш в очите, да. Да, знам. Филипе, къде си? Имам стекчета. Как може да изоставиш Кол? Той ти е най-добрият приятел. Ето бе, Филипе, пържолки. Мерси. Вау, стоеш черпак, знаеш как изглеждат пържолите? Като хамбургери. Така се правят хамбургери. От порк. Чопо. What? Едно. Имаш само едно. Ей! Стига, бе! Филипе, къде ги намираш? Тук не са добавили крипър спаунер. Зомби вилиджър! Бие го, бе. Защо му прави едно демидж? Бие? Колко зомбита? То расте, но не старее. Да, знаем, че слоновете... Бада помощ! Ще умра! Кой? Ще умра! Ми На бегай! две сърца съм! Помощ! Бягай! Омага.
Айде телепортни ме. Ето. Ето. Къде е този скелет? Ти си мислиш, че не съм видял. Чата всичко. Колко айтами! Човек не може да се доближа до там! Взимай си айтамите бързо, че аз мога да се доближа, защото ще ги взема. Изчуках птицата. Аз ще убия скелета. Аре, И двамата. имам малко дърво. Айде да Чай. се правим базата и тука. Още ще не е. Гледай тук нещо да ема атакува. Нищо няма да атакува. Чекай. Абе, Филипе, ние скоро май ще намерим и диамант. Направо. What? Кирката ти е огромна. Пустя го. Стон пика. Чувам нещо. Какво това пада отгоре, бе? Ще умра. Само попутай към мене. Бързо! Ай, спасявай се. Чакай, бе, Става хапна. торчо, бе. Оф, късмет, че това го Путай. добавих в най-новите версии да се регенерейтваш толкова бързо. Това е просто... Влади, аз имам нещо. Вземи торчове, торчове сложи. Аз нямам. Нямаш ли бе моето момче, аз ще направя тогава, айде. Ще се простя с кола. Добре. И ротън флеш, ако мах, че... На кой му е нужен ротън флеш, моето момче? Що не си пуснеш колонките, а не с това? Добре, момче. Ало, Да, Намали го. пуснах си колонките. ги пуска. Чакай, защото много силно. Филип намери нещо мистично. Какво намери? Спалне на зомбите. Наистина ли? Не, Добре. въобразявам се. От старите времена. Блейс фермичката, тя пак да я строим. Но няма пета да я строя, ще строим. Филипе, как ги намираш тия крипъри? Ендърмен съм... Абе, аз ще съм оптимист, че окей. Вади, аз спид майвам навсякъде. Ходя. Не пак тос! Бих ендърмена нищо. Право. Нищо. Влади, не знам как, ама в предишния World нямаше толкова ендърмени. Не се... розичка. What the fuck? Лозо! Би скелета. Гошо! Гошо би, Гошо. Гошо Бия скелета. Гошо. Бия Гошо. Тук има някаква розичка под земята. Да. Свещен. Навсякъде има, какво трябва да го събираме. Скелет! Ще му убиеш. Гриш. Ще те убие ли? На 2 сърца и половина. Вече се регенерира. Ела тук. Ивани, на тебе ти пукат за айтемите, защото аз имам повече от един стак дърво. Мога да ти дам. Паяк, бе. Къде се мечи? Как? Влади, съжалявам. Чакай, Филипе. Чакай да ходи напред, че може да вземеш айтем. Не, аз как да ги намеря айтемите? Аз не знам къде са. И аз. Мога да ти дам айтеми, ако искаш. Не ми трябва да се чакай. Ей тук. Разпознавам по купчината стрели. Значи... Добре, най-важното е да взема... Ние трябва да се направим малка къщичка. Ето ние ще загубим веднага, де. Чакай, ще се нареди айтемите. Чакай, пази ме тук, пази ме отпред. Чакай, ще направим форт. Найт. Чакай, сега нека си изхвърлим на нужните айтеми. Флинтен стил, мога го намеря навсякъде. Значи малко торчове ще направя. Прави каквото си знаеш. Значи има 48 торча.
Не, бе, 20 го фърща само. Кое бе? Нещата има още изпълвана там. Имам 2 стрели, така че... Човек, флинта ни трябва да застрели. Кое? Флинта. И що имам 2 крафтинг тейбъла, вземи си го твоя. Добре, ще си го взема. Поизих, че видях Емералд. Чакай, де в кой байом се? Байом. Bridge Forest. Окей. О, здрасти бе, мръсник, ти ли ме застреля минут? Къде е фалчето бе? Има дупка нагоре. Гледай го къде се беше скрил, аз го... Чакай, това кобълстон ли е? Виждам. Не бе, то просто отгоре се качва. Това е гравел. Що толкова... Влади, аз... Как... Ти заради твоя терча пак. Няма, много странното е, че с кирката мога да спинвайвам това. Филипе, кой лево си? 6. На кой на Team Fortress 2 ли? Не, тука. Там си 0. Не. Там съм 4. Колко? Там си 0. Преди бях 60, ама нали си направих нов акаунт. Вау, ние колко буквално сме... Помислих, че един си... Помислих, че мога да щупя блокчето с ръка. И викам Silverfish. То няма тук в Silverfish. Къде е силен? И представяш да намеря мен портала. Това ще е лудо. Още първи епизод е портал намерен. Wait a second, Да, не пише по идея леко, че сме направили неща без него, ама няма го чакам. Няма за какво труда ми за няколко часа. Чакам. Опа, аз излизам нагоре така. Не искам. Искам надолу. Искам да видя какво ще стане, ако направя... What the fuck? Това изглежда жестоко. Някакво зомби навън гори. Самбър. Чекай, Сай! къде ми е втората кирка? Ето. Ох, мислях си, че тук има още една пещера. Тук има още малко пещера. Да, наистина много малко пещера. Ми човек, ела тук с мен бе. Ще да го правим надолу. О, вярно. Чакай, не на кой... Намерих още една дупка, аз изкопах само няколко блокчета. Спин... Взимай айрана бе, момче. Вали, давам ти го на тебе. Айде, аз ще съм айран мастера. Значи аз копая надолу, само да не падна в лава. Вау, не падах в лава, ама паднах в някаква дупка. Аз чакай, че ще се падна на главата. Значи, какво е? Кой блок сме? 40 блок, не колко? Ние на кой лай бяхме? Нямам никакво. Много мразя. Вали, аре за малко да изчакаме и да изпечем всичкия този айрон. Ми човек, аз копая надолу, здраве ти желая. Ако искаш ще телепортни до мене. Ти си ме опнал. Не съм. Да те телепортна ли до мен? Не. Искам да видя надолу какво ще има. Ама ще направя едно нещо. Така, опна, надолу. Мандрой! Леле, човек. Мандрой ще пише Телепортни се, когато искаш. Добре. Значи човек, знаеш как можеш да е? Вместо да ми пишеш цялото име, може да напишеш ТП, така, слаш ТП и да натискаш това, таб, дето... Не знаеш какво е. Таб, това където гледаш бордера. Таб и там натискаш, ако искаш да телепортираш до мен, натискаш ТП, таб, докато не се появи твоето име, разстояние и после отново и се появява моето име. Вместо да пишеш цялото. Ще го скажеш. What the fuck, аз колко още блокове трябва да извървя? Чакай, аз забравя да се включа координатите. Аз не копая без това. Ама доста дразнещо. Ще копая без това. Мен да мисля. Кирката ми е на 0 почти.
Дали мога да виждам? До рабилитето мога да виждам още. Влади, те точно са толкова големи, че хитбокса е много... Че хитбокса след това и аз не мога да ги прецеля къде са. Значи, на кой блок сме? На 20. Лайт 20. Още доста... Филип, от сега го усещам, че имаме доста кабелство. Някакво в първия епизод диаманти. Не се съмнявам! Да, и аз. Не се съмнявам, аз както съм тръгнал да копая, нали ме знаеш? Ти ме познаваш най-добре. Значи... Така... Не. Окей, защо го взимам? С братвата е много полезно. И хора много от вас запомниха моята идея да инсталирам трол мапа и да дропна и... Мисля, че ще го играм с Филип скоро това. Влади, Филип, да си ви. спомниш, че ще правим най-големият проект, който сме правили в И този кой свят. беше той? Препомни. Ще да правим небостъргач. И да, ще се опитаме нещо да направим. Не. Ама това ще остане за малко по-късно. Други пепец. Сега нека се погрижим за други неща. Аз на кой блок съм вече? Вау, На всичко, 20. всичко изглежда много яко. Аз съм на 12. Филип е на 12 лея ли се намираха диаманти? Ми да, къде другаде. Откъде знам, аз съм играл Майнкрафт от по-дълго време. От 12 лея съм. What the fuck е това? Това е Донимиан, не знам. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Да. До. Ouvre-moi la porte, toi qui as la clé. Трябва да си да правя лопата. Стигнах тук до едно подземно езерце. Влади, аз ще си направя тук сортинг машина. За правене на... няма да кажа сортинг, а ще кажа само печка. Значи, имам 27 iron ore. И усещам, че имаме редстон скоро. Така че Петър ще има всичко на готово, като дойде. Iron? Чекай. Coal, лапис и Райан. Това е. Ту. Ouvre-moi la porte, toi qui as la clé. Виж, че съм на 12 лея. Супер. И са. Свободно махваме. Някъде 6, така. Сега някакво се включвам. Редстон! Сега тя се опека айрончето. Чакай, аз ще си махна този изчерпак. Боли ме главата от този изчерпак. Защо се го сложим като глава? Wait. Аз мога да се от някой друг от всичките ми хиляди. Вали, аз имам над 500... И... Ще сложа Skyrun. Това не ми си променя казвам нищо на друго. Редстон. И знаеш, мога да ви с Филип, където има редстон, има и... Диаманти. Ама не винаги. Вече 5 часа и 23 минути е черно навънка. Получав. Деня почва да се удължава, вече мина 22 декември. Така че вече влизаме в продължение. И чувам паяк! Това хубаво ли? Или лошо? Питам ли хубаво? От моите майнкрафтски знания. Които нямам. Я видим. Влади, аз дори не намерих Iron. Райан, не намеря Райан. Какво е това? Да. Каквото с... Фригмент. Achievement. Аз го казвам Фригмент. Лол.
Какво е това? За мой огромен късмет. Я и ти ли мандой сега чигнамта? Да. Адвансмент. Просто още не съм свикнал да го казвам. Аз го свикнах, защото преси го беше казал Аз преди го повече. свикнах. Аз го свикнах. Вау. Още е редство. Харифу. И още е редство. Аз намирам много кол. И още е редство. Стига си казва Редстон. Не си да има още. Ако кажа... И аз намерих Редстон! Копай. Хайде, копай. Копай, Ваню. Още е редство. Аз намерих още Редстон, браво. Аз стигал да пускам. Бабо. Колко е, бе? Ще се направя една кирка. Вече ама... Аз направих апгрейда, сега ще взимам Редстон. Човек, аз направо... Не ми каза, че тук има диаманти. Аз точно купая около редстон. Аре, кажи ми, че тук има диаманти. Демет, няма. Аз имам толкова много айрон, че ще използвам айрон пикакса. И колко айрон имаше като цяло? 20. И още 2 плюс още 2 е равно на 24. Почти фул айрон армор. Почти. Почти чисто. Беше изплакване. Вау, тази реклама колко е стара. Също следи как стара. Бих играл с ETM карта сега. Да ми се пръсна, взимам друга. Ма не, имам две. О, още Редстон! Айде, намери ми диамантите, които заслужавам. Дамай. Дай ми диаманти, моля те. Деме, тук няма диаманти. Вади нещо. Team Fortress 2 се смята за най-гадната игра в Steam. Най-гадната. Гадната. Казва гадната. Току-що. Така казва Готика 47 от Vuluhes TV. Чакай се. О, така да изхвърли го. Защото оптимизациите са много лоши. Самата игра е много стара, да. Така казва. Нещо. Бе! Що се натискам там горе и... Аз нямам лопата, чакай, трябва да се направя лопата. Имам 57 редстоун. Ще направя айрон лопата, защото съм плебей. Плебей. Флешбак. Какво е това? Който са чигмат върво. Мизайл армор. The chain, Чакай, аз също го направя. Чейн армор, друг път, къде ще го крафта? Chain, ето. Ето бе. Много странно е, защо когато го крафна трябва минути, трябва няколко секунди. Намерих още редстоун. Окей, копай го. И злато. Копай го. Сега ако намеря под някой от двете диаманти ще се пръсна. Някакво намирам диаманти и се пръскам. Ще пръсна иначе. Гадост. Не, аз не те пръсна. Слаш кил. Дърт! Това е добре. Що ми има дърт? Влади, нещо какво буквално току-що направих. Чакай, аз нещо ми подсветна тук. Направиш айрон лопата, това е.
Колко флип подявали? 14 флинт! Правя лопата за... Ще направя... перфектно. Не е перфектно. Аре. Даймонд. Give me a diamond. Baby. Не, нищо. А златото? Златото е най-плевейския ор в Майнкрафт. Най-плевейски. Плебейски, защото е най-гадният ор в играта. Не най-гадни, защото може да вземеш по-добре филма. Той има... Иначе до набитото му е направо... Убийствено лошо. Monsters Hunter. Филипа да го изпълням или да стегне да го взима? Не знам. Някакъв много. Снайпер дуел. Вали, мислях си, че снайпер дуел беше променен. Да, нещо, че снайпер дуел беше променен. Ама в 1.12.2 го бяха сложили както преди. Защото преди снайпер дуела, когато е 1.12, снайпер дуела беше да оцелиш един някакъв моб, а не скелет точно, а някакъв моб. Значи не е точно скелета, е било някакво. Да. А сега пак си е скелет. Да. То никой си го няма да забележи разликата, защото скелета пак е моб. Колко стака? 2 стака и 26. Още ли редстоун? Аз намерих още редстоун. Аз намерих град. Чакай малко, ние снимаме от 1 час. Така да е за първи епизод? За първи епизод 1 час? Да. Това е плебейско. Гледай колко... Вали, аз взех поне почти 2 стака редстоун. А Влади, знаеш, че аз мисля да направя... What the fuck, намерих равин? Ти стигнал до... ние сме стигнали до онзи равин, дето аз бях намерил. Да. Ние колко надалеч ще направи? Скопах чак до равина. Може да си скопал чак до там. Аз ще си взема малко... Влади, аз мисля на нашия... Не ми трябва. Влади, трябва да си махна много неща от инвентара. Това го махам. Ти направи една дупка в земята и я запуши с нещо отгоре. Те 2 блока дълбоко, вътре и отгоре. Перфекто. Залостваш. Много хубаво, както се може да се използва за кошки, защото като метнеш нещо отгоре и той изчезва. Първата кирка не ми трябва. Така че както се е нещо много полезно. Iron chestplate. Ще си сложа Iron chestplate. Човек, много му интересна текстурата на кактуса, като го погледнеш отдолу. Да. Просто е като бречо. Да, ма много трудно се прави това да можеш да видиш самото. Трудно е естествено. Не искам да си хабя Iron кирката, че... Аз ще си хабя. Тук в този равин тук е мачки много Iron. И аз имам тук 4, не мога да се натам. Воу. Това равин е отвратително голям. Чакай, защо си взех... Фак. Гадост, защо си взех крафтинг тейбъл? Можеш ли да си направя кофа, да взема тази вода от тук? Лаба даб.
Влади, аз току-що се направих локва. Защо локва? Що? Значи ми даваш две такива. Аз какво да правя с две? Само ми дават място. И каквото си искаш, бе. Пиу! О май гад. Тук толкова много неща има. Аз намерих и малко лапис лазурис. Ми взимай го тя. Лапис лазурито как беше толкова безполезен айтъм, а сега е просто... Сега за Сега просто е един от най-полезните айтъми, защото без него никакво ще енчантваш. Не, как ще енчантваш? Как? Какво ще енчантваш без него, например? Влади, аз мисля да разпределя работата за небостъргача. Първо, Пепи ще прави нещата по редстоун. Пепи ли каза? Тя го изтърва от епизода. Добре, извинявай. Да, това за специалния гост, нещо там за него. Този нашия нов гост, той ще прави по редстоун нещата. Да, той е редстоун хипи. Би каза, че значи той е мене, ама е редстоун. Да, той е като тебе, само че ти не си по редстоун. Yes! Имам кофа вода. О, чакай, мога да си мина фрагмента. Фрагмента? Да, фрагмента. What the fuck? Адвансмент, бе. Да, фрагмент. Аз когато го чух, не знам, първо Преси беше казал аванс. Вали, тук има два! Какво? Има два равина едновременно. Един до друг. Не бе, те се чупат на две направо. Значи... Колко редстоун? Вали, тук ще съберем много за гости. Аз вече имам 2 стака редстоун. Аз имам 3 стака и 35. Я видим сега. Ще си взема ли ачигмата? Какъвто ачигмент ход стъв. Ами да вземеш бъгет лава. отляво. What the fuck, колко редстоун има? Той е точно до лавата. Може да има и диаманти. Да разкопавам, моля. Моля. Бъде ти като редстоун. Моля. Не, бе, тук няма. Ако имаше. Вай нещо, Пресли в един от сървърите имаше legit на survival без creative mode. Беше постигнал най-голямото нещо от един българин. Кое? Беше Диаманти ли? Да! Да? Да! Копни. Те са точно до лавата. Ми обгради ги. Я вие колко са. Легит на първия епизод имаме диаманти. Ей. Легит. Чакай, че тя тук да се затворим някакви неща. Опс. Ей! Тъп Майнкрафт. Окей. Не се шегувам, буквално има диаманти. Не. Деме. Не. Паш, толкова близо. Какво стана? Тук има блок. Добре. Вай да го вземем ли диамантите? Взимай! За какво иначе ги търсим? Това ще намеря ли? Колко са? 4. Я да разкопа да намеря още. Не, няма нищо. Мамо! Борихме се с красиви работи. Както каза Етелтрит.
Иванов. Напоихме се с красиви работи. Аз също не знам. Айде, искам я за Индия. О, има още редстон. Ми пука. За редстона не ми пука въобще. Тя ти пука, защото на Пепи му трябва. Да, ма пак го взимам. Нищо, че не ми трябва. Стирам го някаква дух. Още редстон. Вай, трябва да дойдеш този равин, тук е богато на редстон. Ще съберем. Чакай. И лава ли? О, чух зомбита и ако ме питам. Вадя, утре ще играем ли? Да. Към колко? Да. Това, гледай колко е огромно това, чекай малко да се направят торчове. Аз не смея да копна нищо. Окей. Имам... Добре, аз преди малко. Вадя, аз нямам кол. Ти трябва да събираш кола. Имам 5 стака торчове. И няма храна. Чакай, ще си... Аз трябва да блокирам пътя, че зомбитата ще дойде. The fuck, аз... Вау, Вадя, нещо какво правя? Аз в инвентара ми правя... такова, чекай. Да падне се. Каучуково дърво. Чакай, че аз не смея да купая около гравела, че може за 5 секунди да се пецак. Даже Вадя, аз почти щеше да умра. Една секунда и щеше да умра, ама добре, че сложих блокче. Тъкмо преди да дойде лавата. Тук има... What the fuck? Падна ми нещо. Не, нищо не ми е паднало. Туруру, туруру, руруруруру, руруру, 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 тутуру. А Вадя, ти можеш да направиш командата, където криперите да направят никакви експлозии. Защото това ще ми бъде Да. Ей, сега само... Бе. Филипе, аз след малко ще излезна. Искаш ли да дойдеш с мен? Къде? На... Попа ще има протест, защото Не искам. искат да вземат половината парк Пирин, планината Пирини, да направят, да изсъкат и да направят лифтове и хотели. Защо? Защото тези с хотелите искат да завземат планината. И е гласувано сутринта от Министерски съвет и иска отиват хората, които искат да остане планината на протест. Ще дойдеш ли в 6:30? Не искам. Искам да се поиграя малко с вас, защото не сме си играли от Добре. много време. Значи, Жорж, искаш ли сега ти дам да ядеш, защото аз тръгвам след малко? Да, може. Боб, искаш ли? Да. Добре. Сега ще си в една паничка и тръгвам. Добре. Влади, знаеш какво може да направим? Той ще се върне след малко, така че... Влади? Чакай. Такова. Влади, щом сега имаме диаманти, Влади, ти ще му го направиш и на мене ли? Толкова... What the fuck? Много голд. Не е голд. Ние на кои блокове сме? What? Аз съм на блок 6? What? Какво? Има блок 6? Добре, не знаех. Има ли блок 1? Има ли блок 0? Аз съм на блок 7... 6...
5, 4, 3, Кирто. 2, 1. 0! Аз съм на блок 0. Влади, аз съм на блок 0. Ако искаш, мога да ти шер на екрана. Не, ама аз не искам. Как въобще има блок 0 в... Не! Не, ще падат диамантите! Влади, помощ! Чакай, какво? Умирам. Не! Сега диамантите изгубихме, нали? Не са. Да, изгубих. Не сме. Що? Паха ми... Чакай. Искам направо да се телепортирам там. Как ще те телепортираш до там? Аз дам координатите. Що ми имаш координатите, окей. ТП... Човек, аз спирам нещата и идвам при тебе, като се телепортираш. Чакай, на 0... 26... Не знам някъде... Човек, случи се малък бък. Влади, ти знаеш къде ми е трупа? Не. Не, значи сме изгубили всичките диаманти. Ще изключа на спектейтър, модиш и на мене. О, боже, 100 пак е яко. Или просто ще намерим входа на равина и така ще. Ако ги... Хубаво. Ще тъпа... What the fuck? Тук има равин. Checkpoint. Чекай, къде се трум? Стоп. Сет блок, какво е това? Значи, тъпа. Долу. Къде са бъднало? Влади, на мен контрол, на мен таба не ми дава. Хора, намерихме диаманти и ги изгубих. Да. Влади, можеш да ме телепортнеш до там, защото... Не знам къде е. Аз го потърсих, няма. Не ти да ме телепортнеш мене до там. Не мога, аз не знам координатите. Не бе! Де е телепорта? Не ти да ме телепортнеш до тебе. Добре. Чакай, може да отида на спектейтър мод да видя. Добре. Значи... Не. Това ли е? Не. Това беше някъде, някое място със лава. Добре, сам. Зарежда. What? Влади. Защо? Бе, защо е? Що ме умирам? Аз се родих на спектейтър. Да. Това ти ли си? Да. Така, равина. Където с равин? Че ето ми е стълбичката надолу. Това моите ли е твоята? Твоята е. Моите натам. Окей, значи ето го равинка. Ето го равина, значи трябва насам. Ето равина, сега ще продължа с напред. Аз виждам сега... Ето намери айтемите и диамантите. Намери ги. До лавата са почва. Да, аз съм отгоре на тебе. Сега да Креатив.
Не, Не за такъв survival. креатив. Ще сменим на друго. Yes! И... Sweet items. И как изобщо умря, Филипе? Ми паднах лавата. Еми, как може, нали имаш... Виждам те, че имаш кофа. Не, ама аз така... Аз забравих, че имам кофа. Да, и това е. Просто. Така, лопатата. Диамантите са тук, добре. Имаме това. Имаме и това. Всичко ми е тук. И всичките торчове. И без това. Чакай си подредя инвентар. Готов съм. А не, чакай, ние сме били тук. А не, това си ти бил тук. Опс. Тук трябва малко торчове. Тъпо зомби. О, добър ден, Владо. Що си не види? Влади, дай ми... Влади, ти имаш много айрон, а пък аз имам... Не, ти имаш много айрон, аз нямам айрон, но ти нямаш диаманти, аз имам диаманти. Вау. Аз нямам айрон. Хаби. И Влади, легит, трет имаше цял бикън от даймонди. Легит беше намерил 24, а не 2 стака и 36 блока. Бе зомбита! Аз дойдох в някакъв равин. Отново дойдох в същия равин. До някъде. Сега го Ако не ядеш, спър компютъра. Защо? За да ядеш. Мамо, спри! Какво да спра? Ми да ме наравираш. Така... Колко айрон? Чакай, Филипе. Колко район? Влади, колко район? Колко район имаш? 0 район. Да видим. Оп. Окей. Ако ми се падат сега диаманти, ще бъде фал. Чакай, че се бях залоснал тук. Влади, аз почти си мислех, че тук има диаманти, пък нямало. Знам как въобще намирам диаманти, аз обикновено никога не намирам диаманти. Никога. Питай миналия сезон. Миналия сезон почти никога не намерих диаманти. Влади, нещо, аз бях намерил диаманти на Creative, legit, бях намерил диаманти на таблета ми. Не си спомняш таблета ми? Че имах Майнкрафт на таблета ми. Какво на таблета ти? И още тук какво да прави? Ще би свалил през прозора. Просто си изтрих Майнкрафт, защото ми стана скучно на таблета. Защото не Компютъра можеш да си го никога апдейтнеш. няма да ми стане скучно, почти. Защото не можеш да си го апдейтнеш. Да, защото нямах Аз пари. на телефона мога да си го апдейтна и затова си го изтрих и там. О, помислих, че има някаква кокошка, това си било. Това е било. What? Ти си бил. Има спаунер! На... Мисля, на спайдери. Я? Да, спайдъре! Добре, чакай, Филипе. Чакай да... Има седло. Отваряй чековете, бе! Да сме... The fuck? Колко... Внимавай! Ти как имаш дървен меч и имаш диамантена броня? Не, Майрон също. Аз имам само... Аз съм се направил... What the fuck? Влади! Влади! Ти как оцеля, бе? Аз не мога да оцеля от толкова спайдери. Има седло. Чакай да отваряй, бе! Добре, не отваря. И как въобще намерихме толкова много неща? Гледай колко сме скапари тук. What the fuck? Има
Horse Armor, има и Gold, който не ни трябва. Има Pumpkin Seed! Damn. Има и Redstone. Ще оставя глупостите тук. Опа, златото не е глупост. Защо се е глупост? Майнкрафт е глупост, де. Мида. Ще взема това. О, спална се. Вече може да се направя лък дори. Ти да нямаш това, бе. Пая. Не. О, Влади! Знаеш какво се каза? Че може да се направим Enchanting Table. Значи може. Още първия епизод е че. Да, нали имаме диаманти, Чакай, за Enchanting Table 2 диаманта ли трябваше? Да, бе. Значи не можем. Можем. Не можем, защото имаме 4, не трябва кирка. 4 имаме. Окей, ще чакам. Ще чакаме докато намерим други диаманти. Wait a second. Влади. Аре малко да направим една база тук. За кога база? Не бе, една малка база. За малко. За да си изпечем всичките джунджури. Ще изтъка с тебе. Но наистина трябва да направим, иначе... Иначе лошо. Така. Имам мачки много дърво. Имам и малко кол. Значи, правим печка. Няма да правим една печка, ще правим повече от една. Битруд? Какво е битруд, Влади? Какво беше битруд? Нищо не. Оп, така. Малко това. Малко това. What the fuck? Bedrock! Сериозен ли си? Да. Още мълча с повече. Йей! Не бе! Влади, стига! Влади! Вау. Help! Владо! Да, знам, че не го направи. Владо, защо го направи? What the fuck? Не! Владо! Сериозен ли си? Не. Защо, Владо? Не мога да... Може да си достигна крафтинг тейбъла. Влади, искаш ли малко торчове? Аз имам. Добре, аз имам един, два, имам 2 стака торчове. Влади, аз направих 56 клечки. Да. Направих 56 клечки на 4 стака торчове, което е много добре. Филипе, кой левел си? А ти? Ти. Аз съм 9, защото нали умрях. Да. А знаеш кой съм? 13. Най-лошия левел на света. Значи, какво ми трябва друго? Трябва ми будки. Така. Имаме будки. Да, имаме ги.
Скелетче, горето. Скелетче, го. Гошо! Ко правиш? Опа, се опитваме, а той след скелета, Гошо. Абе, писах. Скелета Гошо. Гошо скелета. Запознайте се с Гошо скелета. И отвори някакви нови рецепти. Просто. Ами малко мид. Аз не мога да живея само на Rotten Flesh, освен ако не съм в сезон първи. Да се звука. Защото нали ядох много Rotten Flesh в сезон първи. Вярно. Модел. Оп, оп, оп. Damn, first. Damn, son. Не first. Не damn, първи. Окей. Имаме Как може да пусна това? Злато. Имаме аз имам едно от най-опнатите неща, което са много добър и в Team Fortress 2 и в Minecraft. Бола. Да. А ти май си с PvP-то. Аз ставам и с двете всъщност вече. Ти пак как се спа? Аз ям, аз ям в Minecraft и аз ям и буквално и в истински живот. Да. Някакъв бог. Или какво там пишеш. Бляу. Може още да не съм ходил на ски, аз на бог. То факт трябва да си махна всичките тези неща. Значи Ctrl Q. Това може да си го направим сами. Така, cobblestone не ни трябва. Dirt няма да ни трябва никак даже. What? Филип е... Виждам само да им тага като зумба. Влади? Да? Ние сме в тайга. В тайга? Я? Да, ние сме в тайгата. Значи сме близо до байома с къщата. То е за следващата байома. Леле, колко cobblestone! Има сте честове тука. Аз го ставям в често на спалва. И аз си хапна малко пох-чопове, защото малко си хапнах. What the fuck, Влади, ти къде си отишъл? Я. Damn, son. Нет. Oh hell no, boy! Ете. Влади! Правиш! Не, Влади! Влади, имам ли кип инвенторито? Не. Що? Как ти сгуби тогава айтем? Как правите с това? А ти как после беше направил ти да имаш? Не бях само аз. Целия само. Значи целият сървър има кемп инвенторито. Да, не, аз още нямам. Как ти беше напишал в чата? Не, това беше за крипарите. Да не правят демидж. Бъде да направи да кип инвенторито. Чакай, нека сега пробвам. Да се изсипа в лавата. Чакай, Филипе, стой тук. Стой до мен. Аз стоя тука. Аз какво да правя? Демет! Да, никакъв демидж. Не, Влади, грифна. Само две блока. И аз сега, чакай сега. Грифна. Ме направи много, чакай сега, ще го правя това. Ако го намеря. Ако го направя... Сега ако направя... What? Та не гърми. Пак? Нищо. Тя да е на трева, за да се бичи. Имаш ли някаква храна, бе, Филип? Имам само 4 пържоли. Дай. Ще ти дам 2. Добре, дай. И аз трябва да ям нещо, не Rotten Flesh. Аз казвам да се изкачваме нагоре, взимай тия твоите неща. Аз си ги взех.
Ни там да се качва нагоре. Какво ще кажеш? Да си направим малко... Не, чакай. Чакай, трябва ни блокове, аз нямам блокове. Аз имам. Дай ми. Къде си буквално? Буквално ти си толкова... ето. Видяхте буквално... Да, буквално. Да. Влади, дай ми малко блокове. Ау. Ще се качваш по мене, пашото. Чакай, само да чупи. Чакай, бе. Окей, копай се някъде другаде. Събере малко блокове. Или аз като се изкача и ще телепорт. Мега тайга. Ма човек, какво значи тайга? Това казват всъщност в истинския живот, че е най-голямата гора из целия свят. Има го в истинския живот. Тайга се казва. Значи така се казва в... Истинския живот също, да. Мега тайга. Не. Просто тайга се казва. Мисля, че беше... Има байм, който се казва мега тайга. Това е най-голямата гора. Даже и месье Дюпи го каза. Тайга ли? Каза Да, бе. тайга. Да, тайга. Човек, аз се питам дали месье Дюпи играе Майнкрафт. Какво? Пита се дали месье Дюпи играе Майнкрафт. Да. Може. Ако това да за Да, география. Ян. Изядох 2 лъжици. Две жици. What? Няма кой лайф? Забавих скачването, защото намерих малко айрон. Аз What? Ние сме на 50-то ниво. Сигурно. Да, аз съм на 50 и някое си ниво. Съм сигурно на 40. И още не сме излезли навънка. О, излязохме! Значи сме близко. И аз съм значи близко. Добре. Да, ето. Добре, ние сме в същия байом, където бяхме преди. Ма човека, ма... Ето е. За да време аз съм ето тук. А Влади, ама къде е джунглата? Никаква джунгла не е в джунгла, бе в друга. Няма ли джунгла, нали? Той ми беше казал, че има джунгла. Оу. Дай ми от този странния скелет, аз отивам за него. Чакай, бе. Не, това е зомби. Не, аз бягам. Не мога да се справям. Не мога да се справям с мобовете, прекалял съм много. Ще бия порките. Добре, стигнахме до Роксфорд Хилс. Наш помня. What the? Аз това го видях на екрана ми. Трябва демидж, така че... Ой. Влади, внимай да не си направил някаква грешка, може би има някаква... Демет! Колко по дяволите мобове има тука? Окей. Не съм добре с снайпера дори. Виж тука! Нещо странно, виж, лавата не иска да свети, гледай. Да, и при мен е. Това лава ли е? Да. То вече светна, Влади. Как постави... О! Здравейте! Утрима ли спалвате? Сега се би. Чакай да ги би тия. Опс. Аз не мога. Опа, извинявай, Владо. Ще умра! Имам стрела! Ще умра! Филипе, какво стана? Влади, телепортирай ме. Падам от мап.
Влади, ето затова ти казвам, че трябва да сложим кеймър кипим. Там е, бе, там е. Къде там, бе? Има още един такъв. Бягай. Не мога. Влади! Влади, убий го! Аз си взел всички тайтеми ми. Аз ще умра, бе. А! Филип, аз умирам. А! А! Влади, направи го ден! Че всички айрон и всичките диаманти ще изминат. Яш. Имаш кашкавалчета тук. Виж. Добре. Амо ям. Стреляй. Стреляй. Човек бъгнато е. Беше написано в съобщата, че те не горят. Горе. Няма, беше написано, че не горят. Горят. Значи... Чакай, че аз съм умирана. Аз съм умирана. Обързам, че съм на 2 сърца. Сега тя се пазя много добре. Само някакъв крипър да ми изкочи, но че аз съм... Имам 2 стрели с слоунес. 11 секунди. Не! Кое е? Ми гръмна крипър. Ева. Прости. What? Аз... Влади, имаш и много коблстоун. Еми повечето го оставих в чест. Влади, някъде ще се сложим. Къде ще отидем? Сега се замисля, не сме намерили овце, т.е. нямаме легло. Ама имаме много паежи, имаме паежи, така че ще можем да направим вълна. Не ще направим? Имам паежи, ще направим. Влади, ти знаеш, че в този апдейт да се прави така. Прави се, готово, аз направих. Така ли? Аз не знам. Ето, аз направих с 4 паежи, но стана. Мислях, че това е в мод. В момента направи демидж. Кое бе? Нещо ми направи демидж. Зайчета. Дайте зайчко. Мисля, че трябва да търси в мега тайгата. Не е мега, ама даде. Виж, тя е натам, на къде ти ходиш. Влади, ама аз имам 12 поркита. Ми спечи, така ще дам печка. И аз имам зайчко. Имаш и краче. Краче. Да, имам. Имам как. Държа го в момента. Влади, аз малко ще се стопля с малко лава. Влади, аз се питам защо когато сложиш лава не топи снега. Топи го, ма отнема малко време. Влади, телепортни се до мене. Що? Защото да ти дам порки. Чакай са. Аз само да си изпека зайчко. Чакай, че чувам нещо. Тук има... Влади, мисля, че в този сезон ще успеем да направим най-трудният achievement ever правим. Кой е achievement? Не знаеш онзи за ходенето във всеки байом. Ние сме вече го почнали. Да! Ние сме ходили в 12 байома от 36. Напредък. Следващия ми афригмент е да си направя легло. Да убия 22 монстъра. И да трейдна вилиджър. И аз да си видя също. What the fuck? Как изведнъж заваля сняг? Влади, знаеш какво се оказа? Че един още сме си направили охата. А то ние сме в байома, където буквално расте самото дърво, което ни трябва за охата.
от дъжд мина в сняг. Филипе, че аз се телепортна на тебе. Ето ти малко плахки. Чакай, си го разделиме. Оп! Че аз да извърна някои неща. Ето дава ти 5. Опа. Аз ще отида да търся. А, тук има още зайчета. Биги. Аз съм заека, че. Заю, хойо, байо. Къде е го? Ето го! Те колко имат кръв заяците? Едно. На... Заяц, ну пъгади. Зависи. Зависи. На 2-3 да съм готови. Това е хакнат. The Forest. The Forest, о да. The Forest. И се питам защо в всички такива байми има... Опа, защо си фърлих вече потяваща? Свикнал съм да игра Team Fortress 2, където с скилто си смееш оръжията. О! Yes, взех малко заешко месо. Аз нищо. Що е зомби? The fuck? Еми, така, тези пещери спълно. Ебе, това беше под едно дърво. А преди какво стане първо, като е дет, като валеше, зомбиката да си много яко, защото ставаха по-пак изкараха и така. Лапата леко изгоря. Това възможно ли е? Виж? Кое? Виж защо? Защото тук търветата са... Да, защото има огън. И да, така. Добре. О! Лади, помощ! Лагато зомби! Длъпна ми болта! И аз имам бол и дори не иска бе почти на този скелет бол. Добре. Почти не иска бе бол, стрелям с лол, не стреля. Яко. Аз си обикновени стрели. Чакай, имам ли някакви стрели? Да, имам 5. Нормални ли? Да, нормални. Я колко е часа... Окей, те са след малко тя спираме епизода. Да, ма намерихме диаманти. Охо! Ocean Temple. Наистина ли? И там навътре, да. Я да видя. Чакай, аз ще се телепортна от тебе. Не знам дали се вижда. What? Не мога да направя нищо. Когато натискам таб, вали, не мога да направя нищо. Успя да напишеш слаш, тъпа, разстояние и така. Да, точно това направих. Не знам, що не става при тебе, кой не става. Може да ме телепортиш до тебе? Чакай, че тя да намеря това байом в книгата си. Ако искаш ще телепорти до мене, ама ще падна чуть високо. Не съм на креатив. What the fuck, аз казах, чек ходи. Вади, мисля, че ще намерим темпъл. Добре, ето тук тя да е байома. Сега. Добре, всъщност стигнах до Place Biome, намерих овце. Ние да те телепортна и това. Чакай. Сега да хвърляме Как ми малко. телепортна? Лагава крава? Кога? Кога те телепортна? Още не. Чакай само да избия последната крава. Добре, телепорт. Ще падам от... Айде, взимай останали.
Падам света? Падна бяло. от никъде. Тук си. О, one shot! What? Аз с критика... Не знаеш как се прави критика. Абе, скачаш и докато падаш. В главата. Да, има също и критика или в Team Fortress 2, ама там са по-различни. Деси. Талката я унищожих. Аз направо я... Вали, ара да си направим легла. Добре да я. Ара да дойдем тук да спиме. What? Аз вече си направих лего или... Вали, ти къде си? Не знам. Чакай, трябваше с... Ап! О, фак. Фак! Здрасти. Фак, бъгнах се! Аз щупа крафтинг тейбъл. Окей, щупя го. Да, те го си имам. Готово. Бели легла. Ти ми взема на глото. Кравата. Води. Взема кравата. Аз побих малко крави. Човек казвам някъде да почнем тук да се застоим. Защото Да, тя си вярно, направи... тук става много добре за небостъргача. Вече трябва това цялото го заравним. Човек ще постоя тук една малка колипка. От каблстон или от там тук една колипка. Не, от каблстон. Ай, ще се писам. Damn. What? Филипе, от каква да е колипката? Каблстон или дърво? Каблстон. Окей, една тук малко. Влади, аз ще се опитам да направя от новите блокове, които са жестоки. Как се правят си? Не бе, новите блокове са старите клей блокове, ама имат нова текстура. Значи аз старите клейза. Да, имат много по-яка текстура от преди. И не се казва вече клея, се казва теракота. Да. Някакви много странни блокове. What? Влади, намерих кафява овца. О, боже. Сам си избрах тази съдба, вечно печена овца. Вау, аз колко кожа имам? Аз имам много кожа. Аз ще се опитам сега да изпека това цяло. Аз нямам... имам кол. Вай, ще ми дадеш малко коблстоун. Чакай. Що ти? За да направя... много печки. Ще ми дадеш ли? Моля? Нямаш дори повече коблстоун. Чакай, аз ще отида да си нафармя малко. Имам мощност. Ще ме отпрати от сървъра. Да, лагва ми. Още ли? Още.
Още малко. Айде де. Трябва ми още малко. Иска да видя минус 500. Ще ми кабелстон. Spooky, scary skeletons, shivers down your spike. Трябва да направя блокове. Клей. Ето го. Така ли се правиха? О! Nice клей блок. Окей. Така малко тука. Ще разделя ето така. Оп. 9. Мириш ми на слънце. И то не е ли слънчево тук? Значи... В България знаеш ли колко е слънчево в момента, бе? Не, никак даже. Това е най-слънчево, бе. Най-слънчевия държава. Влади, аз мисля на следващия епизод да си направим ферми. Тя да намерям някое добро място. Тук може, човек, тук може. Ето тук сме, тук. Човек, дори тук е много идеално за правенето на това, защото ето тук има пясък. Вярно. И то пясък ще ни трябва адски много за строежа. Филип, имаш ли кабелстон? Така да запълним. Не. Добре, имам само 3. Мисля, че ще бъдат предостатъчни. Не. Няма да са достатъчни. Ето толкова мога да направя. Така, има теракота вече. Значи искам да видя, ако взема този цвят, какво ще стане? О. И го смеси с това. Човек, чакай се. Тук познай какво има. Чай да маха тата. Ще ни помисли да пушак. Оп, така. Аз що съм използвал кабелстона? What? What the fuck? Ако отидеш на менюто в Creative, таркотата няма такава текстура. Има... Тата рекота тук, която я имам в този момент. Текстурата й много по-различна от тази, който е на Creative. Чакай, човек, тук че има... Вали, аз намерих едно cobblestone. Едно. Чакай, Филипе. Тая кокошка не я би, изчакай ли. Не я еби. Не я би. Не я избивай. Аз чух не я еби. Не, просто... това не прави. Вали, просто ще да сложи един... Не, нищо. Не прави нищо с нея. Да правим нищо с нея, Владо. Не я пипай. Не я пипай, не я поглеждай, не я грози. Значи това... Ние имаме само черно дърво. Ей, тук имам още таракота. Ей, тук имам още храна. И тук имам още малко храна. Значи това цялото си го събирам. Всички хемикал вътре.
Влади, така изглежда теракотата. Според тебе така изглеждало ли е преди теракотата или клея? Да. Да, Филипе, доближи се до тази кокошка. Гос... Гош. Гош. Защо? О! Не бе, дай го това. Гошо, бягай! Гошички. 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 Аз ще изляза. Гоши. Колко Имам за дървента само. Дървента. Това изглежда жестоко. Аз гледайте ударя жестоко. Филипински. Ще правя целият пот. Тя да намерям семейството на Гошката. Ще заживя малки гошенца. Що яйца ще има малки гошенца. Гошка. Не бе, Гошка. Гошка, Гошкова, Гошов, Гошов и Гошова, Гошова. Гошова, Мошова, Мошова. И брадвата ми се прави. Що го няма този звук от брадвата? Или някой друго нещо? Защото е Майнкрафт. Ей, това е Майнкрафт. Къде е? Филипе, къде е Workbench-а? Аз не съм го сложил. Добро. Ей, тук ще сложа един. Аз ще сложа един тук. Ако Гошо не се мръдне. Сега... Фушам. Не гледай към... Гошо, не гледай към дупката, където ще сложа крафтинг тейбъла. Този Гошо. Бе, що го фърш яйца? Това са неговите... Не ги заживи. Ма нищо. Ма всичко е точно. Не молят. Хора, ще сложа на епизода. Абе, Гоше! Гоше! Значи ще сложим на епизода, абе, Гоше. Гоше, ти съм там. Така бе. Опа, извиняй, Гош. Сега ще я спърна хелф, чакай. Нека ти там да ядеш. Не да си... О, тук има... Да, тук има чест. Тук ще сложа... Чакай, ще имаме всеки един чест. Не бе, това са общи честа. Добре, всъщност този чест ето в момента ще бъде чест за батерия. Трябва да си направим малки... Такива... Тук ще бъде моят чест. Искам да имам собствен чест. Няма да е чест. Не съм си това похабил дървото. Гошо си тръгна! Айде. Сега чакай, имам семена. Буквално... Той буквално... Къде е Гошка? Това е Гошко. Гоша, ела, следи семена. Тук има много енемита. Остана, бе. Получих ачивмент. Мисля, че получих тук що снайпер дуел. Я да видя. Аз ще отида вкъщи да бъда сейвнат. Така. Я видя. Не. Take him. Не. Не това. Искам снайпер дуел. Не ме ли разбирате? Вече сме видяли 13 от всичките байоми. Вале, аз вцелих. Слона стреличка някой. Вали, имаше... О, what the fuck, дойде вътре едно зомби.
Ей, затова трябва да имаме затворена врата. Гоше! Влади, бързо идвай насам, защото ми писа да идват зомбите тук. Чакай, Филипе, прибери тази стрела. Чакай, не ми чупи болч. Мерси. Искам да опитам... Чакай, трябва да убия ли? Трябва да убия от... Не, просто казвам теб. Не, чакай, тук пише kill. Ще го убия. Kill skeleton with a arrow from more to 50 метра. Аз скелетон. Да, скелет. Какво друго? Оф, Трябва да... Валя ще спит. Човек, тя ми стрела бързо. Ми не мога, Тече. Ето. Добре, чакай, че има там един... Не, ако видиш един там скелет. Не го убивам, просто точвам навсякъде. What the fuck? Колко такива има тука? Владо, помощ. Аж би... Има малко зомби! Не. Yes! Снайпер дуел. Вай, ти също можеш да ми направиш също. Ти имаш и повече от една стрела. Не. Филипе, моля те, аз съм на смъртна опасност. Ми ела насам. Чакай, Филип. Чакай сега. О не. Какво става? Какво става? Защо зомбите правят по 3000 дебич? Това хапна. Ето не има маткина ухана. А това какъв як звук стана като взеха чимата. Ненужни работи. Тук ще слагам нещата, които не са ми нужни. О, slowness. Better best. Валя, имаш и стрела? Не. Една поне. Не, нямам. Казуст. Това там скелета ли е? Това е зомби. Владя ще отида на покрива. Да се опитам да направя снайпер дуел. Питай. Поне ми дай малко стрели. Поне ми дай малко. И тя спираме, така че... Дами и господа, това беше официално първия епизод на Herobrine Craft. Дори на мен и значи ще на сезон 3. И за това ще да спирам, защото имам някои неща да свърша. Затова аз бях Herobrine, тук с мен беше Филип и ще се видим в следващия епизод. Чао!